Здравейте, аз съм Шорки Екси, както виждате днес играем Pain Dental Red и в момента има някакъв Sandbox Test Level. Трябва да го минем този левел, за да ни се отключи следващия левел, добре. Но тук какво по-то ще трябва да направим, я да видим. What? Spawn enemy. Спълни се де. Защо нищо не става? О, ето ги, така. Момент. Четър си взема някое оръжие. Явно тук трябва да тестваме. Coming soon, да текст глупости. О, бос. Така. Катана бос е спауна, добре. Я да те видиме колко си бос! Тънгра! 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 Оръжия. Леле боже, нападнаха мощите. И аз имам катана! Ти какво си мислиш, а? Rest in peace, rest in peace! Ева ти боса умря! Оооо! Но той му взява половината тяло! Катана, боже ми се прави той, а? Ще ми се прави. Боксър. Ела им бе, боксьорче! Бах и боксьора, само го кръцах и умря! Напих тия! Добре, да видим какво имаме тука. More coming soon. Пушка. Мале пушка! Леле, не ми забили ти. Това не ми трябва. Unbreakable weapon, от това го искам. Limited KO. Не, enemies ignore player. Enemies kill each other. Яме да тук какво имаме. Spawn някакъв си там. О, боже. Какви сте вие, дънгара? Дънгара! Уоу! Това беше епик. Spawn Site 1. Банг, банг! Бум! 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 На пепел! Мале! Това оръжие, ако го има някъде, аз поне не съм го видял. Това ще разби абсолютно всички. Чайте, тука са тия слаби. Искам да видя боса колко ще го шибна. Той е... 25 enemy spawn, restart to rest. Restart level to rest. Така. Яде ми той бос. Бум! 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 Точно три кита. Опа! Не. Fight me! Fight me! Fight me! Ох! Защо си спускам копчетата така, бе? Спри се! Я! Спаун на енеми! Спаун, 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 спаун! Фак! Рец! О! Така. Това е готино. Яме горе какво има. Тук малко паркур, опа! Леле боже, как мога да падам по толкова елемента? Аре стига, бе! Ама... Чисто мога ми се подигравате за ти умения. Weapons. Spawn enemy. Лазерен меч! Или не лазерен, не знам, катана. Но лазерна катана. Или каквото е там. Вау! Ще ги one hit, нали? Я! Уа! Я! Не, не ги one hitвам, ама... Изглежда невероятно, все едно е лазерен меч. Съм Дарт Вейдър. Ще ви разбия! Колко сме, 29 сме направили добре. Уепа, насяваме тук какво оръжие ще ни даде. А, заваляха обикновените му тики, пръчки, глупости, добре. Тук имаме Spawn Site 2. Яме, Site 2. Come on! Come here. Бум! Джангара, джангара, джангара! Дай, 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 дай рука за долу! Я! Шибни ме, бе, бере, мен. Шибни ме, айде, давай. Шибай, шибай. Нищо не стана, а? Ама аз ако ти ковна, а? А?
Ако ти удръжа мазата глава. Ау! Тос пак кога е станал? Ей, ей, няма да ми се събуждате така, умрелци. Умрели, тука ще ми се събуждат. Това да не вие мандра, бе. Сай ту. А! Боксери! Чакайте. Чакайте, чакайте, чакайте. Така, момент. Защо не мога да се спавна повече, фак? Исках да ми се пробвам. Ама сега... Ей така! Ооо, странично! Уааа! Като се върваш и скоча. Яу! Не, не става. А, куца го бе. Яху! С фронт клик! Кик. Клик пък аз. Бърсърка ми е реди. Знаете ли какво? Дайте да ги убия тия. И ще включиме. Пръска кръв, атака, нека пръска. 54. Ааа, това ме шибна. What? Бум! Бум! Ау! Мръсък може да се изключи. Фак. С лопатата по глава! Ау! Как се чу? Бау! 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 Като музика е! Дънгран, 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 дънгран. Като песен стана! Тан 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 тан. Да. Тия са музикални човечета. Също това е китара, бе, каква? What the fuck, аз не мислех, че... То за това свири, бе! Ча да размениме на някакъв прът тука. Ах ти милото ми, ела да те кръцна, ах по главата, ах да ти избуда, челото да ти избуда. Хедшот. Мазни сте, ама какво да се прави. Така. Това пак какво е? От доларче. Я, искам да видя със сатъра колко време ще ми отнеме да убия един катана бос. Катана бос, файт ми! Файт ми! Уахо! Уахо! Ти може да имаш катана, обаче аз съм сатър! И ти изядох половината лице, защото си много хубав. Я! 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 А, хвана се! Аре бе! Остана на един пиксел! Умри бе! Добре, колко пъти трябва да шибнат с катър в врата, за да умреш? Предполагам един път. А това... Ааа, най-накрая. Аз имам твоя божествен меч. Вече съм... Лирой Дженкинс! Чао! Такова сток! Глеца. Сега ще ги направя на пепел. Само глед. Опа. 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 Ооо! Тройка! Умрях! Оле боже, фак. Оле фак. Едно бързо реплейче. Ето така, гледай сега какво правя. Сега какво правя. Искам да си мина левела. Защото не искам да оставам без левел. Така. Unlimited power. Unbreakable weapons. Елате ми сега, бичес. Няма да се спавнете още, а?
Не искат още. Така ли? Дай! Дай in hell! Уу, как ги дупча! Бум! Направим късам главите, ей! Късам им главите, гледайте! Бау! Бау! Къде си справиш ти, бе? Парай тука! Колко направихме? Направихме 35 кила, easy peasy, lemon squeezy, така! Спаун, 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 спаун! Go, go, go! Смайт! Пръц! Чък! Чък! Бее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 ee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 e
What? Ай, пичове, вие нали трябваше да умрете, бе? Бенграу! Бау! Какви са тия смешни шапки, дето носите, ей? Какви са тия смешни шапки, дето носите? Елате ми, бе! Елате ми, сега ще ви пусна това да ви направя кайма! Елате, давайте! Айде! Бау! То даже ми лагва! Това беше брутално. Тука каймата стана повече отколкото от едно парсе мога да излезе. Това май да ми ги зачета като убийства. Фак. Смайт! Беум! Деца! Боум! Боум! Айде ставайте на пепел! Пийте кръв, животни такива! Мале, смай да ми сича скоро! Леле! Юно, помада! Вау! Ямакаши! Направихме ли 95, не? Защо не ми се трупат? What? Чекайте. Weapons, дайте ми weapon, бе. Я! Да. Аз то направих ги добре. Откъде мога да се напусне на това ниво? Май не може. Алахахбар. Go. Я. Да, аз съм с готмот. Така че... Умрете. Фала! Изрод такъв. И хора, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако така харесате, го оставете в коментар. И се абонирайте за моят канал. Зарамислите да се гледам. Боричак с мен. Ще си имаме следващия клип. Чао!